Така, здравейте хора, аз съм Босър и днес ще играем Зуба. Да, отново ще играем Зуба. Само да кажа, че ако искате втора част на Rocket League или на Minecraft, трябва да се прием поне 5 харесвания. Само 5 харесвания, хайде. Давайте. Това е много лесно. И второто, което днес ще има доста геймплей, ще отворим този Емералд чест накрая, за който има 50% шанс да изпадне много герои. Очаквам да ми се падне Лари. Всъщност тук сега, който да ми спадне, няма голям избор. 5 героя. Добре, че беше микрофон, не видеото. Как да виждаш, съм 500 купи, взех стикера и да, напредваме към 4-та лига. Мисля да станем 4-та лига и да отворя си лордбокса с останалите неща, така че нека да се пием баталай. Така, ще купим места ето тук. Да. Вие може би не го виждате това ми е може би само мое меню. Ще си ползвам клемзипо. Разпущите бомбички и Happy Treat. Това ползвам. Като ник ми стане 7 левел, ще си поставя и нитроспира, в смисъл това е за стрелата. Умри! Много оцеля. Банана. Спри, спряме целиш. Благодаря. Наблизо на враговете не е хубаво. Няма да дойдеш, рахти, няма да дойде. Яш, бягай. Да го почнах да ям. Давай, яш. Давай. Така предната игра бих. И... Опа, мисна. Аха, слаб си. Аз се просто гледам, мога да го прекратя. Ако се наложи. И като се хилна ще ги за каша да не идват. Винаги правите подобни неща, ако някой ви гони. Това като цяло като се доближи ще пиете някакъв че сте читари и читате и ви го виждате. Да. Вземи си там, когато ще си взимаш. За малко. Бягай, мой. Бягай. Балончета. Взема килограм лер. О, супер. Даже се хилна. Що може да убие много гадно с тези балончета. И аз по-бързо ти казах. Браво. Здрасти. И пак те пак същата история. Така балончето ще изчезна. Се занимаващ от началото. Пич. Това ще лоша идея.
О, не, тая малка. Разкарай се. Доно. Доно. Не знам какви сте, но се махнете от мен. Явно сте много популярни. Гръмнако. Дай ми хил, дай ми това. Моя ви целя. Бум. Ей. Гръмни. Ей, подано се разкарате от мен. По-бързо, като ви убия. Разкарай се. Оцелеме. Макси 0907. Не 97. Може и да не стигне до лигата. Не знам. Просто няколко игри. Добре, близо сме до боса. Аз го искам, смисъл като го свалят. Все пак съм микс. Проклятие. Помощ. Не мога да се може. Тук няма помпа. Yes. Обичам да вземем помпата. Не е на мен. Така бегай. Ще ме видиш. Ще ме видиш за последна. Thank you. Thank you за съпорта, който удряш пича. Това наше само причи. Лица, и аз мога ви гръмна. Wait. Но те могат да гръмнат по-добре. Вярно. Айде пингвина. Чай, това не стане пингвин. Еш. Мисля да не се хилвам, обаче извънредно се наложи. Нашия мъртъв срад. Ако ли пингвин е там, аз съм аут. Давай. Оли пингвин идва. Оли пингвин ще си вика. Искам да дойде. Това аз му викам, няма да дойдеш. Той такъв настоява. Искам да дойде. Мразя ги тези пингвини. Е, така се бяга по лед. Ма бяга не хлъзга. Защото пингвин, че може да се хлъзга, ама аз мога бягам. Така се бяга по гледате ли? Мяу. Мяу. Избягате на това да бъде за 3 секунди. Айде, вече ви изгубил хъдеста. Ето ме гони, ай. Вече ме изгубил. Не знае пък ги жив ли съм нагоре или съм останал тук. Това е. Оли пингвина ме мисна. Оли пингвина ме цели, някъде да бягам. Няма бе. Как ще му оцелиш? Читър грозен. Това се цели се гръм 3 часа. Така че ме оцели точно в главата.
Сега стигаме до това айтъм. Не правя монета. Не знам. Няма да видим какво е фри и то ще прецени. А са монети? Не. Значи... Една игра. Победа. Второ място или първо. Още много по-добре, ако ще е първо. И тим... That's all good. Искам да им покажа първоначално така. Да им покажа ултимейтовете ми. Къде е бомба? Така. Аз ако съм проб, веднага бих сванал, че това е разпръскваща бомбичка и щастливото лакомство. Най-точно казано, само така се превежда хиптрит и нещо такова като бомбата. Аз така се я превеждам лично. Лично знание. Личен опит по английски. Опа, английски не може да нацелите. Тук 3 часа се мъчите. Нилан. Охо, пешофилията. Остана тук. Не разбера. Ако не да разбере. Тук бам, бум, чин, чан. Бум, бам, буки, буки. Стана. Леле, бай, пеньо. Аз нямам лък. Какво правя тук? Спитам и аз. Бум. Cheating, man. Cheating system. Activated. They don't know what that. Kill him. Да, как ще ви избяга бърноразвиващи. Морш ме притисна. Морш ме притисна. Аз убих морш. Идва друг морш. Военноморски тюлен. Яш. Аз ти казах, бе. Оле, това... Ох. Това ако не го наблюдавам, аз съм стигнал до никъде. Аз карай се от тук. Петел. Петелите. Яш ти казах. Айди и то се запъти насам. Абе, ние тук не сме ти бизнес станция, разкаре се. Тук. Те па не разберат от думата и днешните деца. Това не е, че аз не съм такъв дела. Аз поне разбирам от думата да ми кажат да се разкарам, защото не съм бизнес станция. Тъпо е тръпно. В смисъл... там капанче. Хотя! Най-добрата нинджа in the world. Това тук и днешните нинджи не могат да прекусат. Така. Тук сте затворили пътя, не може да дойдете, ама не можем да избягаме, защото сме от тия професионалните нинджи. Деца в днешно време. Гледайте са. Тук са затворени сме. Охо! Ама друг път. Get това. The best Mr. in the world. Това, ако някой мисля по-добре от тея, това е... Те са бугове в мисленето. С лък, с бомба и там още с нещо. И миснаха, има с бомби. Купи. Последна игра и отваряме бокса. Нетърпимия момент, в който всички чакаме и ние сме оправят така. Да ви е забавно.
че аз съм запален. Get това. Come here, kill that. Oh, but they will get the heals, or no? Yes, they get one heal. They масивно навлезнаха в нас. Окей, изблъсках им вълка. Това е лъв, ама цар лъв никой не го е гледал. Нещо време няма цар лъв за нормално детско. Днес за нормално детско деца, където гледат още като се родят. Тук да ги направихме на масивна манджа. На манджата от блока, там мириш на детето. Ти, май, не си сериозен с мен. Сега ще го гръмна, гледат ли? Бам! Не го оцелих, мисля го. Дай това. Това е мой. Взехте хила, аз съм лоша. Ето тук спечелихме предната игра. Бяхме с нея, зато пуска яйчицата там. И една костенурка. Хоп! Също една лисица. Лисогер. Лисица. Ях, както правим спонсориране на мътци. В момента. Опа, the best miss in the world. Или аз ще се навърв това. Не си наблизо. Наблизо си. Скрий си, яж бисквитите. Още ще те хванат и ще дойдат, ще те напредашат. Затова бягай, затова бягай. Ти знаеш, че имаш тайно оръжие, но те мързи да го използваш. Да го използваш. Яж бисквитите. Стани по-силен. Отиди, ти ги напредаше. Яш. Ейт. Бум. Ето е схилно. Ейт. Бум. The ton of idiots in the world. Yes, най-накрая ме нормална помпа. Защото ние до сега нямахме помпа да е. Може би за това казах. Нокаут. Е така, никой не може да я дигне. Яш. Бум, аз мога да гръмна с помпа. Гледаш ли? Бам, как ти ми гръмиш, приятели. Приятели, завинаги. Найс. Яш! Проклятията дойдоха. Нямаш време да ядеш. Какво ще правиш? Отиваш до магазина и си купиш един порезпционер и импровизираш. Ама нямаш пари, сега какво правиш? Нямаш пари. Ами купуваш си възможно ефтиния дунер. Разкърни се от мен. Е така се прави. Ейта. Съвсем кила. Ха-ха-ха-ха. Хората не знаят, че аз заснемам тук клипове. Шедьовъри правя, а те какво? Гаврят се с мен. Това е недопустимо. Тук сега ще говорим на някакъв руски язик. Руская языка прави съм много интересен. Аз не съм интересен. Аз ням просто как играя игри, а това не е интересно. Хората не искат да гледат как другите играят игри. Хората искат да играят игри. Затова ние правим реклама на тези игрички. И това е паднало само с един джейм. Ти ще говориш ли с мен? Добре, нека видим какво ще ни спадне. Така. Тън-тън, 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 тън-таран, тараран, таран, тараран, тън-таран, тараран, тън-таран, тараран, барабани, моля. Тън-тън-тън, тараран, таран, тараран, тън-таран, тараран, тън-таран, тараран. Шили! О, да! Yet a ton of idiots in land people. Yet
Даже се взехме от това. Ябла. Тук даже имаме. Така съм се на всички мисии, ако питате. Ама защо не отидеш на мисиите, бе? Ти си бавно развиваш, човек. Защо давате с такива звуци? Една секунда. Така, върнах се. Има ли смисъл да се заслужава това? Нищо. Не. Това не се заслужава. Това е само странен позор. Така, хора, мисля това да бъде за това клипче. Влезте в нашия клан на име LPP2. Никой не е джойнал. Така, влезнете. Да поръстъкаме малко. Тук съм само аз, смисъл и брат ми. Това е Иво Пропет, това е стария ми профил, но него вече го изоставих. Вече игра с този. Доста е зле. Аз мисля, инжекцията, ма тя е... Така, мисля това да бъде за това клипче. И ще следващия път влезте в кланчето. Нали, показах. Още, ако не знаете как отидете в предното видео в епизод 1 или там как се казва в най-първото видео на Зуба и там обяснявам как, нали, най-подробно как да влезнете. Така, влезте. Пак казвам, ако искате епизод 2 на Minecraft и на Rocket League, трябва 5 лайка да съберем. И може би утре очаквайте видео на Fortnite.